Здравейте на всички и добре дошли в едно ново видео, където днес ще играем на Roblox играта 3008 и както виждате ще игра с моят приятел. Кажи здрасти. Здрасти. Да. И накратко ще се опитваме да оцелеем. До 100 дни. Да. Ако Не до 100 дни, до... не знам, 10. 67. Вахте. Ако това ви хареса, оставете по лайк, абонирайте за канала и просто нека започваме. Добре. Айде, let's go. Ние... Докато бях... Докато не бяхме в видео, намерихме тези два пингвина. Кои мислим да живеем с тях, накратко. Тук на мен ли ме е само? Добре, не. Тук може. Ако иска, аре тук. Не, искам на тези шелтове. Кое? Аз не виждам да има. Кое бе? Шелтовете. Ето, винаги справим база почти. Тук има метки, ако искаш да Сега. Да направим като Skybase. Yes. Аз се мога да направя, да видя. Ще си запна. Дали е зло? Мале остава 1 минута и 30 секунди. Каза кое бе? Охо! О, чакай, Боби, ти трябва да спалнеш такива. Не трябва. Трябва, Боби. Не трябва. Не трябва. Трябва наистина. Не трябва, аз съм виждал без да спалвам. Добре бе, къде има шелтър? Не знам. Тук има още така. Да, не мисля и тук да го кътна. Цялото търсене, мисля да го кътна. Но кратко половината от видеото. Така че говори си какво си искаш сега. Нега. Защото после ще го кътвам цялото. Брат, какво? Само че ли почва? И аз го чувам. Да. Нега. Откъде да знам? Бат, ние стигнахме. Просто бягай, Къде не виждам? Омага, намерих небо. Пак няма. Ела тук. Може ли да намерим вече I'm so tired? Yes! Айде, мачка е Гришо. Добре, намерихме го. Най-насетне. Защото търсихме long. Да, към 5-10 минути търсихме. Не, повече. По-малко. Добре, към 4 минути. Просто не могахме да намерим абсолютно никъде. И сега мислим да почнем базата. Най-насетне. Не знам, защо не могахме да намерим, ама... Ето, намерихме. Не е рядко. Не е рядко, между другото. Да потвърдим. Дани! Какво? Стълба! Помага! Ето още една! Look down below! Добре.
Добре. Сега ще сложа и тази. Взимай някаква И ще светлина. сложа и тази. Оп. Найс. Дани, я ми качвай такива работи, бе. Такива кафеви работи. Я ми качвай. Какво? Не, какво? Тези квадратните палеците. Какво се казаха? Не знаеш ли Значи за не трябва светлина. това ще си вземе. Чакай, ние тук трябва да правим първата ни база. Да, дай долу и после да правим втори, трети, четвърти етаж. Арайте. Само, че ще трябва да намерим много такива места. За да направим повече етажи. Тъпото е, че не мога да сейфваме в private сървъри. Да, трябва да го добавя това. Нали? 3008 Олнар, ако го гледаш, трябва да го направиш. Наистина. Ако го направиш, всички много хора ще играят. А те ли? Да, сигурно. Много повече хора от 20 000. Обаче пак е яка игра. Пак е готина игра, да. Просто тъпото е, че не мога да сейваш нещата се. Не мога ги сейваш. Yes. Това е много тъпо. Те, аз тук вече... Сега си имаме като една мини стаечка. Ой, нещо. Те. Има бокс, аз има такива. Те тъпото е, че боксовете не Бобе, могат аз да... стоям за светлина, аз тук не мога. Добре. Хора да знаете, той игра от телефон, така че по-гадно вижда. И без ти би трябва ви абсолютно нищо да не виждате. Зато и е по-добре да вземем светлина. Те? Да, те. Земи, чакай, аз ще започна да събирам светлина. Трябва ни колкото се може повече светлина. Боби, тук сега искам да го кътнеш. Аз никъде не виждам. Как не виждаш, сляп ли си? Добре, сверни да видя. Това е било по-тук. Batteries? Боби казват battery slow. Да бе, знам. Батерията още малко и може би нищо няма чуж вече. Батерията ми е малко. Така че хора, сигурно видеото ще е малко кратко, защото заради това... И що? Защото заради батерията и на моята слушалка батерията е малко. Може би към 12 минути сигурно ще е видеото. И да ви покажам прогреса. Как ще направим втория етаж? Не знам, дай първо да се фокусираме. Мен хищен ма се тряска, аз имам време. Не ме стресна, ма. Ами да, ама мен не ме стресна, защото аз имам... Знаеш, може да добавим Freddy Fazbear Night. Да, междуто някой път ще го добавим. Мисля, че не се. И мисля следващия път да направим по-дълъг епизод. Защото просто ти не е яко хич. Не, сега като се заредят тези неща, слушалките, ще ви покажем прогреса. Да, накратко, без да правим видео, ще правим базата и после ще И ви не я читваме. покажем. И не читваме, да, без да читваме. Читваме този смисъл. Да. Ние сме по читинга. Ако се чуете тук от това време, откъде го имам, просто бях платил там към 12 робокс или там колкото е. 10, за да видя времето. Мога виждам Не, време. 8, бърках се. 8 ли? Добре. Мале, това продължава на това вече. Опа. Добре, за сега добре се получава. Да, между. Ай, го, рай. It's alright. Те? Да. Обе, трябва ни храна. Не Някой трябва да знам. отиде.
А, чакай, тук не мога да се... Не мога кралче назад. Аз и тук ще оставя храната. Аз ще взема малко храна и ще отида да намеря още. Добре. Ти тук стой. Аз само 30% храна. Тук има малко храна, ела да ги изядеш. Те. Остана. Де. Трябва ни стълбалото от другата страна. Защото моля ти ли? Намерих храна поне. Това е много добре. Оп, още храна. И вървя от към 5 минути. Най-насетне намерих. Много добре. Бе, ага, ето бе. Намерих още. И вече не мога да взема. Тогава ще изям малко. Без съм на малко. Вземи ябълки. Инвентори фул. Вече съм на 82 енергия. Може бе, брат? Ко? Що? Направо да писам. Бе, върнах се. О, не. Това не е различно място. А, не, ето, добре бе. Тъгно се чуя и мисля, че намерих различно такова. Той в същото време е хубаво. Да, да. Сега ще взема малко храна, че съм на 19. Аз имам храна. Хъбдателя е това. Аз имам храна. Ето на още. Thank you, appreciate it. Appreciate. Там метките ще се точно. Имам чувство, че не трябва още храна. Не знам. Сега е много добре, между другото. 84 енергия, Олат намери кробър. Да. Кробър защо е толкова бавен да се вземе? Не знам, това е буквално lifework. Чай, защо да вземеш пак? Не бе, няма да. Хора обаче мисля, че да, до тук ще бъде този епизод. Ще се върнем след... Не знам колко време ще е такова. Ще видим. Ние сега ще продължим базата. Ще си почуем още малко и ще... Добре. И ще продължим накратко базата. После пак ще играем. Пак ще правим видео. Но иначе, ако това ви хареса, оставете по лайк, абонирайте за канала и да, хора. Довиждане. И от мен чао. Чао.